Разликата между хамон серано и хамон иберико е огромна. Слънцето и луната. Серано все пак се използва при кръстоска на животни, когато се произвеждат различните видове хамон. Ако сте забелязали, има ето тези каишки на хамона. Първото най-важно нещо е копитото, то трябва да е черно. Второто най-важно е каишката. Показва качеството на хамона. Когато тя е бяла, като този случай, това означава, че е 50% иберико и 50% серано. Използва се само едно животно серано за кръстоска. Това е породата Дорок. Тя определя колко процента едно животно. То може да бъде 50, 70 и 5 или 100% иберико. Когато е зелено, означава, че казва се себо де кампо на испански и означава, че животното се храни навън. Когато е червена, вече се храни с жълъди. А когато е черна, това е вече най-високата класификация на хамон. 100% иберико, 100% хранене с жълъди, 100% качествен живот. Така че това са основните разлики при хамона, като хамон иберико черно прасе, иберийска порода, хамон серано бяло прасе. Може да откриете и двата вида хамон в сайта ни vinoarte.bg, като имаме в различни разфасовки и ги предлагаме нарязани, вакуумирани или в целия си вид.